И здравейте, дами и господа YouTube. Днес ще играем на War PvP с ето тези момчета. Кажете хи на... Така, кажете хи на YouTube. Кои... Моля го този Пепи, ще изяде бан. Ресет име на човека и тръстец. След малко ще се върна, ще паузирам. И така за малко паузирахме, съжалявам, просто беше някакъв инцидент. Но едни... Кой? Какъв си... Къде да си скайп? Ограничение. Айде сега ще почваме нов минус с хората. Всичко би се хвани. Отива там, бе. Защо? Ще кажа много добре, ще го правят. Много добре. Предали шивани. Как да си според чата и аз не знам. Браво. Бе, педали. Видите така. Ти беше първи набит. И ти ще бъдеш първи набит. Сървъра лаги. Ужасно. Килнах тебе, нопчар. О, още една горенка. О, е. О, ес. Така. Сега малко текстър пака се казва down. Ако искате, просто текстър пак не знам как да ви сложим отдоле. Казва се down, ако искате си го сте гледате специално за PvP. За мен е специално за PvP, защото ме кефи, гледате му мерника точно, може да го целите където си поискате на значение. И кинахме. Аз съм на първо място, ето вижте ме, много смея, аз съм той. Да ви покажа новия ми скин. Ето го. Това изкопирахме на момче, ще му кажа сори, ама просто много ми кефи, той не влиза много често. Виждате много добре. Един педал се прави. На палчинки. Хайде сега да го обиждам. Аре. Опа.
Добре, казаха ютубе, аз казвам здравейте ютубе. И нещо така... Шаров. Почваме, това е фалшива Шаров в дяволите. Аз просто съм фен на Шадов. Това го знае канала ми. Канала ми е GamerShareBoss и ще го сложа в YouTube, вероятно. Сега, откъде малко да си движим. Да покажем спалма. Ще покажа всички лайкове. Моля ви, абонирайте се, дайте ми по един лайк и комент. За това е спалма. Ето това пишете warp и warp няма че ли? И тук ще може да си вотете, като напишем на колен черта воте. Има точно 3 линка да си вотнете. Има още ларпове. Ларп дари. Давайте на хората, които са бедни, но няма значение. Ако сте загубили така, може да отворите и да дадете на някой. Аре, аз ще дадем малко храна на бедните. Ще стави на мене. И даже нещо ме хвана и им дадох енчантинг. Тези годинки, прилича като ананас, но такъв е текстър, пак съжалявам. Ето това е Warp Jump, пишете. Да ви покажем нещо друго. Warp PvP. Тук и аз вчера спуках няколко хора с силни армори. Аз с Protection 3 от моя кит. Ето така. Пишете кит и аз съм си кит премиум. А не съм премиум, не си купих Minecraft. Ами просто онера ми е приятел и такова. И ми го подарил. Ви харесва само китовете. Има Warp Rank. Дали има? Не. Добре, дай да ви кажем ранковете. Ранк Архитект, ранк Ултрагод, ранк Премиум мисля. И още един ранк беше. Билдър ли? Не знам, не си спомням. Браво, и той снима. Браво. И той снима, браво на него. Абонирайте се за мен, дайте по един лайк, както казахме. Дай още ларпове, айде да отидем на Warp Staff. Да го видим. Warp XP, Warp Shop. Да ви... Ето това Warp екип, мисля, че беше. Ето го екипа. Алкорд е админ. Браво на него. Warp Shop. Тук може да скупа, като вземете, например, някакъв кит, и ако имате диаманти, сега тук няма да кажем на онера, защото ще бъде лоша дума. За онера няма да хареса и ще махне Warp Shop-а. И така си продавате, ето така ви дават парите. Аз съм доста богат, дайте има сега до моето хоме да го видите, малко е така, беше изгрифан от някакви педерасти, но добре, че си сложих привет. Някой ден може да си направя друга, не знам, ще видиме. Ако някой ми помогне да си бъдем тим, защото може да се готвите, умираме зомби сигурно. Ако имате някакъв по-як текстър пак, моля ви, изпратете го Overcraft, от моя приятел иска Overcraft. Заради Кърдидейл е нов и Dplay. Просто им фен на Кърдидейл и другите, нали разбирате. И добре, стига за това. Няма още малко минути. Просто ще гледам с по-друга камера да снимам. Още малко и ще свършим. Добре, това така са честовете. Тук така легендарен ютубер, пак легендарни. Тук така неща. И да,
3 меча Sharpness 5.